спокойни, птички и цветя. Що е то? Де е? Това е пролета. Точно така. Това е пролетта. Съвсем точно. Това е пролетта. Така. Имаме 4 символа. Искам от вас да откриете кой е символа на пролетта. Алекс. С лястовицата. И какво е още на нея, освен лястовичка? Лон. Христомир, правилно е. Розови цветенца. Да, розови цветенца. Кой ще подреди правилно сезоните? Те правилно ли са в момента подредени? Хайде, Венци, да ги подредиш правилно. Как? Браво, много добре. Така, с кой звук започва думата пролет? Боби? Думата пролет започва с звука П. Браво! Хайде сега да се измислим други думички, които започват с звука П. Ели? Пате. Добре. Боби? Перо. Алекс? Пенка. Света? Птичка. Други? Добре. Кажи ме. Има П. Да, има П, но не е самото начало. Така, добре. Знам, че знаете много думички с П. Така, какво виждаме на тази картинка? Кажи, Мартин. Друго? Така, къде се намираме в момента? Тази картинка какво ни показва? Къде се намираме? В гората. Правилно, в гората. В гората какви животни живеят? Кажи, Мики, кажи Мики. Лисицата. Други животни, освен лисицата? Аля? В гората живеят още катериците. Други ради? Самите. Така, радици какво ще кажа? Вълк. Така, с една дума, как ги наричаме тези животни? Горски. Горски животни. Защо са горски животни? Защо живеят в гората? По един. Кажи, Даная. Защото живеят